Шкода Edition 20. Юбилейна серия. Евротек. 20 успешни години. През 2012 година шампионатът по затворен маршрут от календара на Българската федерация по автомобилен спорт започна необичайно късно. Чак в средата на месец май всички състезатели и фенове на тази автомобилна дисциплина се събраха на писта Дракон край пловдивското село Калояново за първия кръг от националния шампионат. В съботния ден се проведоха двата квалификационни манша на състезанията. Вече втора поредна година състезателите от националния шампионат по затворен маршрут са разделени в три обединени групи, според кубатурата на двигателите им. Наблюдавате квалификациите в серия 1, където се състезават автомобили с двигатели до 1600 кубически сантиметра. Поради проливните дъждове предишните дни, на много места на пистата се бяха образували локви, а тревата около трасето беше прогизнала и хлъзгала. Това доведе до множество завъртания и излизания от пистата. Най-добро време на квалификациите в серия 1 постигна Борис Григоров от Буила Автомотор Спорт с Citroen C2. Неговата най-добра обиколка е за 56 секунди и 51 стотни по време на първата квалификация. Всъщност началото на шампионата беше обявено за доста по-ранна дата. Още през април, по традиция, трябваше да се проведе затворен маршрут Велико Търново. Това състезание беше отложено за неопределено време. Основната причина беше драматичната смяна на ръководството на Българската федерация по автомобилен спорт и последствията и неяснотите около нея. Та
Така обявената за втори кръг от шампионата, писта Дракон 1, се оказа в неговото начало. По организационни причини и следващия кръг от шампионата, затворен маршрут Русе 2012, се премества с две седмици назад. Вместо на 16 и 17 юни, както беше в календара, това състезание ще се проведе в последния уикенд на юни, 30 юни и 1 юли. Много радостен е фактът, че на това състезание се събраха доста участници във всяка една от сериите. В серия 2 се състезават автомобили с кубатура на двигателите от 1600 до 2000 кубически сантиметра. В тази серия за място на стартовата решетка се бориха 12 автомобила от класовете X3, E3 и A7. С най-добро време от квалификационните маншове завърши Илия Бояджиев от АСК Стара Загора с ВАЗ 21.05. Неговото време, постигнато по време на втория квалификационен марш, беше 56 секунди и 72 стотни. Най-голям интерес отново имаше към квалификациите в серия 3, където се състезават най-мощните автомобили с кубатура на двигателите над 2000 кубика. Най-добро време в квалификациите постигна Константин Маршавелов от Beta Racing с Mitsubishi Lancer Evo 10 – 51 секунди и 94 стотни. През 2010 година беше премахнат клас А8 от националния шампионат по затворен маршрут и всички автомобили в този клас трябваше да бъдат преправени да отговарят на изискванията на клас N4. Това доведе до множество проблеми още в първите кръгове на шампионата през 2010 година. В един определен момент се оказа, че в най-интересната серия по принцип има най-малко участници. Затова в началото на сезон 2011 се взе решението за създаването на клас E-Max, където автомобилите да бъдат освободени от технически ограничения. Обособяването на клас E-Max доведе до създаването на няколко доста мощни и подготвени машини. За съжаление, мощността дойде за сметка на издържливостта на автомобилите. Този проблем застигна състезателите и в началото на 2012 година. Технически проблеми по време на квалификационните маншове на Дракон 1 имаха и Илия Царски от Автоцар Рали Сервис с Mitsubishi Lancer Evo 9,
и Румен Дунев от Дунев Рейсинг с Mitsubishi Lancer Evo 9. Петър Петров от АСК Пещера с Lancia Delta Integrale също имаше сериозни проблеми със своя автомобил. В края на квалификационната серия той се запали. От Русе Кар Моторспорт успяха отново да ни изненадат в началото на сезона. Те докараха на писта Дракон една необикновена машина. Болид, който са разработили сами. И друг път се е случвало да се правят демонстрации с болиди по време на кръгове от националния шампионат по затворен маршрут. Но за първи път пилот проявява желание да участва с такава машина в самото състезание между автомобилите. Това доведе до много спорове и уговорки. В крайна сметка на Росен Даскалов не беше позволено да стартира с колите и той направи няколко демонстративни обиколки между сериите. Първия кръг от националния шампионат по затворен маршрут официално беше открит от кмета на село Калояново и собственикът на писта Драко. За старт се подготвят автомобилите от серия 1. Евгени Семерджиев с номер 162 от АСК Стара Загора с Варбург получи технически проблем на своя автомобил още непосредствено преди старта и беше избутан от стартовата решетка настрани в тревата. Старт на серия 1. Стартиралият от втора позиция Ерменко Ерменков се опита на старта да изпревари първия, Борис Григоров, на правата, но не успя да влезе преди него в първия завой. Още в началото Ерменко Ерменков беше изпреварен и от Георги Пейчев и се нареди трети по трасе. Серия 1 отново имаше най-многобройно участие. За победата в серията се бориха 22 автомобила от класовете А6, ХХ1 и ХХ2. Първи по трасето се движеше Борис Григоров от Буила Автомоторспорт с Citroen C2. Следваше го националният шампион за 2011 година в тази серия Георги Пейчев с Fiat Punto от VNG Team. Трети по трасето се движеше Ерменко Ерменко с Citroen Saxo от Control Racing. Но
Много спорвана беше борбата за четвъртото място в серията между Добрин Петров с номер 55 от Control Racing с Citroen Saxo, Росен Костов с номер 22 от АСК Плевен Racing с Peugeot 106 и Даниел Ковачев с номер 84 от АСК Стара Загора с Citroen Saxo. Лидерите в серията направиха сериозна дистанция пред останалите участници, както и помежду си. При толкова голямо разстояние между Борис Григоров, Георги Пейчев и Ерменко Ерменков още в първите няколко обиколки, не се очакваше промяна в челото на серията. Борбата за четвъртото място продължаваше да е доста ожесточена. Отпред беше излязъл Добрин Петров с номер 55, следван отблизо от Росен Костов с номер 22 и Даниел Ковачев с номер 84. Добрин Петров се изпързаля на първия десен завой след старта и беше изпреварен от Росен Костов и Даниел Ковачев. В събота срещу неделя отново валя дъжд и трасето не беше успяло да изсъхне за състезанието. Това направи надпреварата особено интересна за публиката и трудна за състезателите, особено в серия 1. Борис Григоров и Георги Пейчев се бяха откъснали доста напред от Ерменко Ерменков. Добромир Димитров с номер 75 от Елена Тим Бургас с автомобил ВАЗ не можа да завие в края на дългата права и излезе на тревата. Въпреки че той успя да се върне на трасето почти веднага, не му беше писано да завърши това състезание. Добромир Димитров отпадна от надпреварата няколко обиколки преди края на манша. Росен Костов, Даниел Ковачев и Добрин Петров продължаваха да си оспорват четвъртото място. Близо за тях се движеха Александър Павлов с номер 44 от Control Racing с Citroen Saxo и Мирослав Ангелов с номер 277 от Руса Car Motorsport също с Citroen Saxo. Най-коварният момент в това състезание беше, че тревата отстрани на трасето беше прогизнала от дъждовете, а нямаше чакъл или пясък, който да спира автомобилите, които излязат извън него, и те се пързаляха по мократа трева. Групичката, която се бореше за четвъртото място, се увеличи и вече пет автомобила бяха доста близко един за друг. Оформи се и още една битка за по-задните места в серията между Драгомир Драгоев с номер 99 от АСК Диамо с Citroen Saxo, Костадин Арнудов с номер 33 от GH Power с Citroen Saxo и Мирослав Петков с номер 231 от B&B Racing Team с Peugeot 106. Борис Григоров започна да застига и затваря с обиколка по-бавно движещите се автомобили. Добрин Петров с номер 55 се завъртя и съвсем изгуби шанс в борбата за четвъртото място. Докато се върне на трасето, беше изпреварен от Александър Павлов и Мирослав Ангелов. Четвъртото място в серия 2 остана да се реши в двубой между Росен Костов с номер 22 и Даниел Ковачев с номер 84. Николай Иванов с номер 31 от Odessus Racing Team с автомобил ВАЗ 2105 изпревари Радко Петров с номер 52 от АСК Пещера с Peugeot 205. Когато вече беше почти сигурно, че победител в серия 1 ще стане Борис Григоров от Builla Automotorsport,
Той влезе в локва, спирачките му отказаха в края на дългата права и Григоров напусна трасето. Въпреки че веднага Борис Григоров се върна в състезанието, той загуби шанса си за победа в това състезание. По-късно Борис Григоров на два пъти влиза в бързия бокс и направи само 17 от предвидените 21 обиколки по трасето, но те му стигнаха, за да получи класиране. Продължаваше двобоят между Росен Костов и Даниел Ковачев, вече за третото място. При Росен Костов се получи проблем с автомобила и той не можа да завие и излезе от трасето, давайки възможност на Даниел Ковачев да го задмине. Росен Костов се върна в състезанието, макар и на по-задна позиция, и в крайна сметка завърши четвърти в серията. След второто спиране в бързия бокс, Борис Григоров се върна на трасето и продължи двобоя си с Георги Пейчев, но вече без шанс за добро класиране. В клас Хикс 1 имаше само един участник – Димитър Маджаров с номер 114 от АСК Стара Загора с ВАЗ 2105. Той естествено се класира първи в класа си, но получи само половината точки за годишното класиране. Първи в клас Хикс 2 се класира Добрин Петров от АСК Control Racing с Citroen Saxo. Втори в този клас е Росен Костов от Плевен Рейсинг с Peugeot 106 и трети Александър Павлов от АСК Control Racing с Citroen Saxo. Автомобилът на Николай Иванов с номер 28 от Bull Bet Rally Team се запали малко преди финала на серията и варненецът се прибра в закрития парк. Победители в серия 1 в първия кръг от националния шампионат по затворен маршрут Дракон 1 станаха. На трето място се класира Добрин Петров от АСК Control Racing с Citroen Saxo. Втори стана неговият съотборник Ерменко Ерменков също с Citroen Saxo. Победител в клас А6 и серия 1 е Георги Пейчев от VNG Team с Fiat Punto. Предстои да ви покажем надпреварата от писта Дракон 1 в серия 2 и серия 3.